Ако пускаш реклами, но нямаш продажби, проблемът често се крие в едно от тези 5 неща. Но преди да започнем с това видео, казвам се Илян Вълчев. Ще се радвам да го харесате, като ставите палец нагоре и да се абонирате за нашия канал, в който тепърва ще има много интересни и полезни видеа от света на дигиталния маркетинг и реклама. Всеки път, преди да пуснем реклама, ние я проверяваме по един много прост метод, който наричаме фокус. Той е съставен от 5 елемента, през които сега ще преминем. Елемент номер 1 или първата буквичка F. Тя е съкратена от фокус. Когато пускаме реклама, тя няма фокус. Тоест, към кого е пусната тази реклама? Кого тази реклама иска да достигне? Искаме да достигне мъж, искаме да достигнем до жена. Или пък искаме да достигнем до мъже и до жени, които да бъдат около 30-40 годишна възраст. Какъв е вашият фокус? Следващия път, когато пускате реклама, замислете се, какъв е моят фокус към тази реклама, или просто пускам парената кампания и съм готов да дам парите ми на Facebook да ми ги вземе и да не ми докара никакви резултати. Преминаваме към буква номер 2, а именно О, която е от оферта. Ако вие нямате оферта, а сте пуснали просто една реклама, която цели елате и купете, тогава шансът хората да дойдете да купят е много по-малък. Защо? Защото още хиляди магазини го правят това нещо. И когато казвам оферта, аз нямам предвид да правите винаги намаление от 5, 10, 15, 20%. Не. Оферта може да бъде всяко едно нещо, което дава някаква стойност за потребителя. Оферта може да бъде да му дадете допълнителна безплатна книжка, с която той да се сготви вкъщи. Или пък ако продавате дрехи, да бъде допълнителна безплатна книжка, с която той може да съчетае своите дрехи, цветове и всякакви такива неща. Така че имайте оферта, но не винаги оферта, която да намаля стойността на вашите продукти. Бъдете креативни. След това преминаваме към буква номер 3, а именно К. Контекст. Имайте контекст. Когато пишете някакъв текст, текстът горе, който е над вашата реклама, имайте някакъв контекст. Какво искате да кажете на човека с това, което сте написали? Какъв е контекстът за цялото това нещо, което вие правите? Защото много хора виждам, че пишат някакви текстове и просто се пуска и се тества. Да, това също е някаква стратегия. Да пуснете просто нещо и да видите какво ще стане. Но истински успешните реклами винаги имат нещо малко по-надълбоко, малко по-психологическо. Имат елементи, които карат хората да купят от вас. Така че следващия път, когато пишете текст за вашата реклама, помислете добре какъв е контекстът, какво е скритото послание за това, което вие сте изписали и човекът реално чете. И стигаме до четвъртата буквичка, която е У. Или тя идва от убедителност. Когато правите нещо, вие трябва да вдъхвате доверие и да умеете да убедите този човек, че той трябва да купи от вас. Тоест, всеки път, когато вие таргетирате, имате хубав текст, който има скрит подтекст, имате си правилния таргет, имате си правилната визия, имате си всичко, трябва да умеете да убедите този човек. И това става, когато, примерно, вие изложите на лице, че имате голяма база от клиенти с гърба си. Вашите клиенти са доволни, вашите клиенти коментират в Google, вашите клиенти дават 5 звезди в Facebook, дават 5 звезди в Google, пишат постоянно ревюта във вашия сайт, във вашите Google профили, на вашите лични съобщения. Тоест, трябва да убедите тези хора, че те ще дадат 50, 100, 25 лева за вас, за вашият продукт или евро, вече с евро, но реално те ще получат някаква стойност, защото в момента има изключително много залят пазар от некачествени продукти, некачествена стока и пазарът страда. Така че убедете ги, че вашите продукти се струват. Последната пета буквичка, която е С, имайте система. Тоест, когато пуснете реклами, имали сме случаи, започват да продават много добре. Клиентът идва и казва, искам да продаваме, имаме проблем, не можем да продаваме. И аз казвам, а имате ли система? Когато тези поръчки започнат да влизат, имате ли ясен процес, по който да ги работят? Да, ние имаме всичко. Пускаме рекламите, поръчки почват да валят и се звъним по телефона и спочва. Какво направихте вие, бе? Какви сте поръчали? Не може да си ги обработиме. Спирайте реклами, не знаем какво да правим, не знаем откъде да захванеме. И аз съм, ама нали имахте системи? Бе, какви системи? Ти лут ли си нищо? Ние по 2 поръчки на ден си мислим, че можем да правим всичко. Така че, не бъдете от този тип хора. Имайте винаги система. Мислете какво, как, що. Също така, имайте и система. По какъв начин, когато един човек купи от вас, по какъв начин вие ще работите с този човек, за да може той да купи отново от вас. Дали ще му пратите имейл, дали ще имате upsell, дали по някакъв начин, когато той е купил, вие ще му звъните по телефона, ще му предложите допълнителен продукт и ще му кажете, че само сега може да го купи с допълнително с 50% намаление и така ще спести, но ще има еди какво си. Така че тези неща трябва да ги помислите още от самото начало. Важно е да имате система. Може би системата е едно от най-важните неща, когато правим и градим успешен бизнес.